Здравейте, зрители, последователи на канала ми Щастливи съдби! Днес съм ви подготвила ритуал, много лесен за изпълнение, с протмоне и дафинов лист и етерично масло. Вашият портфейл е вашето финансово изобилие. Той е вашата къща за пари. Като аксесуар е вплъщение на материално благополучие. Той носи енергията на собственика и също така капитала, който се съхранява в него. Желателно е да бъде правоъгълен, за да не се прегъват банкнотите, които слагате вътре в него. Винаги трябва да бъде в много добро състояние, тъй като играе важна роля за вашето финансово изобилие във вашия живот. Ако леко е захабен или скъсан, сменете го с нов и нека бъде от естествена кожа, стига да имате възможност. И това го направете, покупката я направете на пълна луна, на нова луна. Портмонето ви винаги трябва да има ред. Банкнотите ви трябва да бъдат подредени по номинал. В него единствено съхранявайте вашите пари, дебитни карти, в които има пари, амулети за привличане и задържане на пари. Всичко останало, като сметки, фактури, снимки, касови бележки, кредитни карти, визитки и разни други неща, ги махнете от вашия аксесуар, тъй като не носят положителна енергия на вашето портмоне. Вашето портмоне е вашата къща за пари и се грижете много добре за него. Когато получите пари, пребройте ги няколко пъти, благодарете им ги и ги сложете вътре в него. Ако може да не ги харчите веднага, ще бъде добре. Ако може, ги задръжте поне 24 часа, сумата, която сте получили и сте сложили вътре във вашето портмоне. След това може да харчите. Когато инвестирате от тези пари, било то да пазарувате в супермаркета или козметика, благодарете и с радост ги харчете, за да може да се връщат обратно приумножени към вас. При закупуването на нов портфейл може първо да го разтриете с етерично масло от аромати пачули, портокал, мента или жасмин, на кой какъвто аромат му харесва. И сега ви давам ритуала, който е много лесен, с дафиновия лист. Изберете един брой дафинов лист, среден на големина. Аз горе-долу съм ви показала тук, съм извадила 3 броя. Разтрийте го с дланите си дафиновия лист, за да усети и за да вземе от вашата енергия. След това къпнете няколко капки от етеричното масло, аромата, който сте избрали, и след това го поставете вътре в него, като казвате следното: пари до пари, просперитет до просперитет. Парите ми се преумножават хилядократно. Благодаря! Правете го този ритуал на новолуние, но нека да бъде на втория ден на новолуние, тъй като се вижда, че вече луната започва да се пълни, да расте. Когато усетите, че аромата от етеричното масло
вече е изветрял от дафиновия лист, самото портмоне не го усещате, може наново да капнете няколко капки и на дафиновия лист, и за самото портмоне, и наново да ги намажете. Препоръчително е да се подновява дафиновия лист на всяко новолуние, но както казах преди, изберете да бъде втория ден от новолунието, може и третия ден, но да не е първия ден на новолунието, защото тогава все още луната се вижда как е празна и не е започнала да се пълни. Също така, когато го направите този ритуал, може към него да добавите 3 или 5 зърна ориз. Дафиновия лист осигурява подкрепата от висшите сили, а заедно с ориза помага за привличане на късмет и богатство, за увеличаване на финансовото ви изобилие. Другото, което бих желала да ви споделя, че който желаем да разбере какъв цвят портмоне иска да притежава, може да ми пише, да се свърже с мене и аз ще му помогна, за да му кажа какъв цвят може да притежава като портмоне. Желая ви много сбъднати мечти, винаги просперитета, благополучието, благоденствието и благосъстоянието да са ваши спътници. Благодаря ви от сърце, че сте на моя канал и поставяте лайкове, оставяте коментари. За мен това е много важно. И до скоро, и ви очаквам с много добри новини. И очаквайте следващите ритуали. Благодаря ви от сърце и душа. До скоро!